В този епизод на Изгубената половина с професор Яна Мерджанова си говорим за синергетическата философия, какво означава да учиш, как глобалните процеси влияят на образованието, има ли старо и ново, да наредим вътрешния си пъзел и още. Професор Яна Мерджанова е преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски, ръководител на Център по професионално и кариерно развитие, подготвя докторантури в направление педагогика, автор на научна литература, както и на поезия. Със сигурност мога да заявя, че тя е личност, дълбоко заинтригувана от всеобхватността на съществуването. Аз съм Венцислав, вие слушате Изгубената половина, представям ви професор Яна Мерджанова. Как бихте обяснили основите на синергетическата философия на нашите слушатели? Какво трябва да знаят, когато чуят думата синергетическа философия? Чисто като дума или етимологично означава единение на енергии във всякакъв смисъл. Физическа, психическа, интелектуална, духовна, ментална, така че нещата да бъдат заедно и да се случват в хармония и в синтез. Мога да изкушавам се да използвам примера за древния закон Ли на съответствието, който идва от изтока. Има синергетическа природа, с което искам да кажа, че всъщност синергетическият подход не е ултрамодерен и свързан само с квантова физика и най-новите постижения на нашето познание. А той всъщност идва от раждането и от естественото първично и първо усещане на човека за живота и за устройството и подредбата на живота и около нас. Така че с енергетиката има древни корени. И древният закон Ли ни казва, че нещата в природата и човешките дела са направени така, че да си съответстват. И тяхното съчетание е стремежа на древните хора за познание. Съчетаването между нещата от природата и моите дела. И според разбирането по този начин на битието и на живота е конструирана книгата на промените, фъншуй и хексаграмите и триграмите, по които се правят и картите Таро, и Кабала, и всичко като изчисления за нашето съответствие с нещата около нас. И пък ще се позова на изтока, на притчата Платоновата за андрогина. Андрогина като същество, което е цялостно и се състои от мъжка и женска част, кръгла главичка и кръгло тяло. Но когато тези същества, хората, са започнали да се домогват много до позицията и до авторитета на боговете, те са се ядосали малко и разсърдили и са разрязали това същество на две точно по средата. Обърнали са главата, половинката напред, кръглата част, за да вижда. И от тогава човешката душа търси своята половинка. И това е притчата за разрушаване на целостта и на единението. И всъщност енергетиката и синергията днес е нашия стремеж да се свържем с другия, да бъдем едно цяло и хармонично с него. Но всъщност това е едно свързване, което трябва да се очисти от предразсъдъците, от предумисъла, от предварителното отношение към другия, за да може да бъде едно единство от преди разделението, а не след него. Защото когато вече си ограничен, е трудно да разбираш други, имаш предразсъдъци към него. Към жена, към жените, към мъжете, към младия, към стария, към учения, към работника. Трябва да се освободиш от тия предразсъдъци. И тогава идва синергетиката, синергията, единството от преди моите предразсъдъци, освободено от него. Когато виждаш всички неща еднакво, може ли да се не каже? Не еднакво, благодаря за уточняващия въпрос, не е еднакво, различно, обаче равноценни. Ето това е синергията, един от основните принципи. Равноценност на различните неща.
От тук ми идват много идеи, за които може да бъде говорено за политическо разпределение, социално, Абсолютно. пазарно, икономическо, Абсолютно. образователно. Извън контекста на синергията, за това от квантовата физика, от икономическата сфера, от социологическите проучвания, от естественото познание, синергетическия подход от 90-те години на миналия век навлезе в социалното познание, в теория на управление на социалните системи, а не само на естествените, разбирането за тях, и оттам и в образованието и в педагогиката, като необходимост, защото се схвана, че извън този принцип започва лека по лека идеологизирането, политизирането, дискриминацията, нехуманизирането, защото всъщност синергията, за да може да бъде упражнявана с този принцип на равноценността, стига границите на етиката и на морала. А в тези територии, когато се изкривят, идва политиката и манипулирането. И всъщност дори и квантовите физици, като първите, Хайзенберг, Уайтхед, които са пионерите на това мислене от преди синергията да бъде въведена като модерен термин синергетиката, споменават за това и казват, че в крайна сметка науката и познанието и синергетиката стига до етическите принципи на толерантност, равноценностно поставяне, които са задължителни, за да можем да бъдем единни и безкорисни, не изкривяващи познанието, което искаме да постигнем. Понеже иначе започваме лекичка да го изкривяваме и да го подчиняваме на други цели, а не на обективните, чисти, естетически цели на обективното познание. И затова всъщност енергетиката се оказва едно етическо учение за моята духовна чистота, за да мога да постигна относителното и чисто познание, което е незамърсено от моята корист към него да го използвам за манипулиране на другите. Един интересен въпрос, който ми идва на ум в момента. Как се свързва с енергетиката? По какъв начин тя разглежда културния релативизъм? Факта, че на различни места морала и етиката и ценностите се разглеждат по различен начин. Дали има някакви синергетични източници на познание, които надхвърлят времето, пространството, културата и моментните обстоятелства? Или все пак синергетиката би могла да бъде разглеждана по различен начин от всяка една различна култура? В сърцевината си синергетиката се разглежда същността и непроменяема във всички култури и във всички времена и стигаме пак до корените и до една от първите аналитични западни наши книги. Това е на Хермес Трисмегист, означава тройно великие, потомък на египетската култура и смята се, че аналога на Тот, бога на познанието и на пътешествията от Египет, който пише съчинението си 3 век след Христа, свод на херметическата наука. Той въвежда понятието херметика, в което твърди, че природата и битието и космоса са одухотворени и че всичко е одухотворено в природата. И тази същност на единството на ум, на духовност и на битие е принципът, който е принцип за херметическо приемане на нещата. Тоест, в контекста на културата, това означава, че синергетиката днес във всичките ѝ проявления, както и да се интерпретира в различните култури, същностно равнище се свързва и затова ние сме признали и приели като световна стратегия, записана във всички наши световни и международни документи, господството или върховенството на човешкия закон, но преди това върховенството на универсалните общочовешки ценности. И ето това е общото сродяващо ядро на плурализма и културния релативизъм в различните ни култури сега, които се опитват да правят обмен между себе си, правят го на основата на универсалните човешки култури. И затова се опитаме ние да разшириме влиянието и на картата на човешките права, на общо човешките права, на правата на детето, на жените и мъжете, но на основата на универсалните човешки ценности, като право на живот, право на слово, на любов, на справедливост, на труд. И това е основата на претенциите във всички регионални
и много различни и противоречиви съвременни човешки култури да пледират отделните социални прослойки за своите права и присъствие в социалния живот и социалното общежитие, в управлението, в спорта, в образованието, в личния живот, в отношението към децата и поколенията. Нали? Основанията и на мъже, и жени, и на деца в различните култури. И арабска, и източна, и западна, и африканска. И ето това е нашата обща тъкан на синергията, която ни дава и която ние днес сме проумели вече. Универсалните човешки ценности, които са изконни, които идват от древността, ще продължат и след нас, и след като мине глобалната епоха, и след като мине ултрамодерната, и свръхиндивидуализма, който сега е характерна черта на глобалния човек, нали, свръхиндивидуализм. И търсим този аксиологически подход и в образованието, и в културата, и в политиката за универсалните човешки ценности. Те са записани и в нашите образователни стратегии. Като казахте глобализация, това си мислех преди малко, глобалните процеси в момента, те са свързани много силно с информационната епоха, с забързването, възможността, която тя дава да се свърже целия свят. Това за някои хора е проблем, че така глобализацията на ценностите всъщност ще затрие повсеместно конкретните ценности. Този културен релативизъм, който споменахме преди малко, дали има някаква форма на какво е отношението на този тип преподаване, на този тип обучение, на този тип знаене, на този тип междучовешки, междукултурни отношения? Дали идва една цялостна глобална епоха, дали идва един човек на среща в бъдещето, или ние хората ще продължим натам с всичките си различия, и дали синергетичният подход в образованието би могъл да помогне на това? Да, убедена съм, защото първо, позовавайки се пак на древния закон Ли, на това, което се случва в Вселената, има един универсален, балансиращ процес, който е извечен, изначален и няма никога да приключи, независимо от тенденциите и от особеностите на развитие на едно племе, на един тип популация, каквато е нашата човешка на Земята, на планетата Земя. В космически план и в вселенски план нещата се балансират точно това е думата балансират се като процеси. Това се отнася и за социалния живот и за човешкия живот. Глобалната епоха отвори границите не само икономически, не само физически, геополитически, географски, като възможност за мобилност. Тя отвори вътрешните, психологически, социални, обществени граници. Защо? Защото премахна ограниченията по всички параметри, които предишните епохи налагаха и бяха определящи като параметри за разпределение, за функциониране на човешките същества. Значи в племенната епоха индивида се подчинява тотално на племето. Извън това той е ликвидиран и е неприемлив. В античната епоха полиса и социалния произход е детерминираш, както и половия и възрастовия. Трябва да навършиш определена възраст, да упражняваш определено занятие и то е детерминирано от пола ти, от възрастта ти и от социалната принадлежност, роб или свободен. Феодализма. Рицар, по звание можеш и по заслуги да приемеш, но иначе си крепостен или си свободен, зачислен към някого. Полът белязва твоето участие. Само домашно образование, евентуално, и то е за домашна дейност и за раждане, отглеждане на деца на жените. Ренесанса добавя възможността активно и според заслуги и независимо от пола да започнеш лека по лека образование. 20 век направи философиите и ги включи за деловия гражданин, модерния човек и неговите способности. Края на 20, началото на 21 век, глобалната епоха. Паднаха възрастовите ограничения. Децата могат и младите хора все по-ниско градично да се включваш в социални, политически, граждански, масови. Това е предизвикателство, вълнение, защото днес всички сфери на живота са отворени за всички. Това е и свобода, и голяма трудност и предизвикателство. Така че ние сега отворихме безкрайно много ножицата и говорим за универсален глобален човек, но същевременно появяват се балансиращи тенденции и
уникалният човек и индивидуалността търсят своята идентичност. Това е изконно заложено в човешката душа, за да може тя да се самоопредели. Така че синергетичният подход помага за това едновременно да формираме универсални ценности, идентичност и самосъзнание за човек с главна буква, принадлежаща на рода, но и същевременно търсеща своята уникалност. И затова в образователните ни нормативни документи и аз изповядвам възможността за взаимодействие с аудиториите, с които живея, с които се разменяме партньорската роля учител-ученици, за личностно развитие, за личностна идентичност. Тоест, на фона на общото, аз правя моите лични избори. Как помага синергетическия подход? Вариации на упражнения, вариации на дейности, вариации на възможности за избори. И тогава всеки застава зад избора личния, който прави, но го обосновава, защитава. Когато това му се наложи, аз осъзнавам защо, дали ще бъда устойчив в този мой избор. Това е процесът на изграждане на моята идентичност. Когато давам възможност за избори на моите ученици, аз един вид по най-красивия начин ги заставям да се самоопределят във всяко едно отношение. Интимно, дори като хранене, като облекло, като поведение, като изказ, като говор, като избор на професия, като избор на религия и вероизповедание, понеже днешните млади хора, по неизбежно ще бъдат глобални. Те са деца на майка, католичка или протестантка или европейка, но баща, кореец или японец, или будист, или мюсюлманин, на баба и дядо, които имат други корени, викингски или африкански. Нашите деца по неизбежно днес са носители по кръв на различни култури, религии и идентичности. И те трябва на фона на този социален генотип, разнообразен, който носят, който е съвършенно различен и е рожба на глобалната епоха, да проверят, да усетят, да решат, да осъзнаят какви са те, като уникална духовност, като единствени. Това е много отговорност. Моя, като човек, който ги придружава в това. За мен това е изключително красиво, изключително богато. Богата възможност за мен да съзрявам, да познавам и да бъда отроба духовна на тези нови, уникални идентичности. По какъв начин това се случва чисто оперативно чрез синергетичния подход? Изборност, вербализация, прозрачност, аргументиране, ситуации, казуси, дейности, активности, в които аз виждам каква съм, изразявам каква съм, аргументирам каква съм пред себе си, избирам и решавам такава ли да остана или да бъда друга. Ето това е, което съвременното образование, само ако бъде синергично и отворено, в този смисъл на разнообразие на дейности и активности, може да позволи това. Иначе децата ни, разбира се, че с технологиите работят на телефоните, говорят си, гримират си, не идват и се измъкват от училище, защото това не може да се случи. Но ако аз им предложа тази случка, те идват, остават и търсят тази среда, защото това е тяхната култивираща и рождествена среда. И затова аз от години, от 10 на 15 години, разработвам в различни варианти ето тези проявления на синергетическия подход по всички учебни предмети, като интегрирана методика, като отворени занятия между учители по различни учебни предмети, като отворени ателиета и изборни, където учениците опитват, изразяват и намират себе си. И тогава не се налага да ги задържам, не се търсим взаимно, не се преследване. Ние просто сме заедно в живота, понеже живота е това. Равноценен във всичките си вариации. И аз съм много благодарна за това. Това, което казахте, ме накара да осъзная, че всъщност синергетичният подход, той не е избор и не е нещо, което ние трябва да рекламираме, за да се пробута на пазара на идеите, а той е неизбежен. Той е неизбежен. Той всъщност ние трябва естествено и неизбежно стана плът на съвременното глобално образование. И за това
това, което написах преди 10 на година, ето в тези книги и в тази книга, се оказа, че никак не е трудно и не е чуждо на хората. Те преминават през думите, схващат ги и започват да го случват. И за мен радостта и щастието, удовлетворението е, че в началото, питайки какви са тези термини, Мерджанова, те станаха техни и през думите, и независимо от думите, с техни си обозначения, хората работят по този начин, понеже по този начин сбъдват взаимодействието учител-ученици. И аз се радвам на академични съчинения, на съчинения на ученици, на хора от всички възрасти, които са енергетически по природа, с техния език и с техните думи, понеже това е плътта на живота. А глобалната епоха разбърква, но когато махнем завесата, всъщност тя позволи тази, как да кажа, кръвта и плътта, както Исусова кръв и плът. Сега сме вече в рождествените. Кръвта и плътта на живота да им позволим естествено да се случват. Понеже живота е разнообразен, той не може да бъде потулен и да бъде ограничен. И всички предишни епохи, тя затова и глобалната епоха, естествено наложени се случи, независимо дали искаме или не искаме. Естествено падна Берлинската стена по неизбежност. Естествено се отвориха границите. То напъна отвътре, нагона на живота, принуди икономическите и политическите устройства да преминат, да случат това. Така че живота избухва, живота налага да бъде себе си. Това доста хегелианско, този неизбежен дух на историята явно, който дали съществува, дали не, но да, определено един такъв силен рязък отговор на всички видове тоталитарни строеве, които искат да държат човек в една конкретна система от вършене на нещата и там напълно нормално, че няма как да бъде лекувана човешката душа, която се чувства по по-различен начин. Тя бива занемарена, бива затворена, бива затрита, бива направена така, че да изчезне, докато синергетичният подход по-скоро казва добре дошли на всички хора в този глобален свят и с техните особености. Значи това ми отговори на въпроса, че не би трябвало да се затрият повсеместните особености на всяка една култура. Като може би там въпросът е малко по-сложен, защото аз съм мислил какво ще се случи с българската култура след време. Дали всички тези обичаи няма да ги има просто в някоя база данни някъде. Тоест те няма да изчезнат, казано по един начин, но дали ще бъдат случвани, да използвам една ваша дума, дали ще или пък другото, което е, че те могат да бъдат изпълнявани от хора с друга култура, които отвън гледат много по-романтично и ценят това, което ние имаме, докато ние пък се опитваме да имитираме друга култура, да речем някоя по-западна, която пък напълно променя нашия начин на живот. Една такава доста голяма динамика в мястото си се казва България, но какво се случва на тази територия вече е доста спрямо поколенията. Както е казано, това, което е било, ще бъде пак. Има време за всичко, където е текло, ще тече пак. В какво ще се въплати и по какъв начин ще се прояви, потоците ще покажат. Но въплъщението ще го бъде и проявлението ще го бъде. Но ще има винаги и българи носители на българщината, и проявяващи, и въплащаващи, ще има и други. Както и ние ще въплащаваме и ще проявяваме като носители вече и на други култури. И това съчетаване ще породи различни плетеници. Това е като различни плетки, като различни модели. Но така или иначе, първоизворите на нещата се съхраняват. И автентичността се разпознава по нейната връзка с първоизворите. Много е важно всяка култура да има усет и да съхранява огнищата, първоизворите. Затова мисля, че културите ще продължат да тачат и да съхраняват своите първоизвори като архетипове.
Рилския манастир, Роженския, Александър Невски, Света неделя, Кресна, нали, Рождеството, Леля Ванга, нали, Рупите, Златолис, Преподобна Стойна, Асеновата крепост. И за това, да, последните няколко години има възраждане и то по целия свят и групиране, скупчване на души, които въплащават първоизворовата култура като хранители на тези огнища. Може би... Както когато като има, нали, вълци, ние се събираме и все се намира кой да донесе главни да сложи в огъня, за да има светлина. И защо също така съм убедена в това? Защото като погледна назад родовата ни история, нещо да бъде затрито и да му пепел да стане, и то пак като Феникс, отново някак с някакво пламъче отдолу под пепелта, нали, се е запазило и то като Феникс се възражда. И така стават нещата. Нито средновековието, нито инквизицията, нито Хитлер, нито Вартоломеевите нощи, нито монархическите отравени, нито египетските, нали, отнемане на животи, нали, на фараоните. Нямаме примери, все нещо уж вече го няма и тук виж от някъде апокривни Евангелия са се появили, книжка се е запазила, екземпляри, един еди си какво. Независимо от палежа на Александрийската библиотека, да, ние си имаме и хартийните носители, имаме си електронните, виртуални, но нима ние си унищожаваме хартийните носители и книгите и всичко си е. Така че не може да бъде затритото и що не гасне, е казал дядо Вазов и няма как. И това е много радостно. Това е успокоение за мен. И за това ние учим история. За това учим генеалогия. За това учим биология. За това и учим квантова физика. Нищо в космоса и в Вселената не си го затрива. Всичко си се съхранява. За едно животински вид казваме, унищожаваме видовете. Не, наново си появяват микроорганизъмчета, които в мой индивидуален живот аз се страхувам, че всичко е унищожено и няма да го видя повече. Няма да го видят моите очи. Потомците ми е съхранено за тях. Също като тия рибки, които се скриват в камъните и 3000 години преминават замръзнали и после пак, нали, оживявали. То затова имаме научни изследвания и велико човешкото познание, което не е схоластическа наука. То е отвореното с енергично познание. Ако четеш това, което са ми казали моите мъртви, не мъртви учители, татковци, аз съм ги чела, има примери за възраждането на всяко нещо. И то живота, защото знаеш ли, живота е толкова пълен и цялостен, той нищо от себе си, нито една своя клетчица не умъртвява. Той се регенерира. Това е енергетическия принцип на самопораждане. Абсолютно от милиарди години е установено с енергетиката на това учи, че живота в целостта си, в пълнокръвието си се саморегенерира и самопоражда без никакъв дефицит на себе си самия. И ето това е синергетиката. Така че аз, пребивавайки на Земята 120 години, моите ще бъдат 1000 години, понеже аз вече в себе си съм умряла много пъти, но тази кожичка продължава да държи душата ми и плътта ми и съм вече на милиарди години, то е установено. Животът е все същия, както в изначалният си извор, с никакво намаляване. Това е самата истина. И виж, нали сега го осъзнаваме двамата с теб, как това е естествена и проста логика. По-елементарно от това няма Уотсън, както Холмс е казал, елементарно Уотсън. По-елементарно. Когато обаче се отвориш и освободиш моя ограничен и пълен с милиарди неща от 0 до 60 години и как да ги задържа. Не, това не мога да го задържа. Това е мъртва кожа, която трябва да изтрие от себе си, като в банята си стривалката, за да може да светне чистата ми нова кожа бебешка. Това е истината. Тъй, че никога нищо не може да свърши. И няма култури,
които живота да унищожи, които са ценни. Ценна ли е моята българска култура? Да. Разбира се, че ще бъде съхранена. Живота не е глупав. Аз съм глупава. Полякът е глупав. Европеецът, немец е глупан, като каже, вие сте примитивни. О, живота не е глупав. Той е повече от нашите мозъци човешки. Животът с голяма буква е извън планетата Земя. Никога Вселената няма да затрие своите звездички. Никога. Така че всичко, което си заслужава било е и ще бъде. И аз съм щастлива и спокойна. Какво остава за мен като работа? Нищо. Ще ти каже Емили Дикинсън. Моля те, нека да я каже Емили Дикинсън. Тази, която цял живот пише своите стихове, никой не знае за това, слага ги в чекмеджето си. Никога не е напускала родния си град. Веднъж го е напуснала, за да участва в кулинарен конкурс. Спечелила го е. С торта. След нейната смърт, сестра намира нейните стихове, издадени са в малка книжка. От тогава поетичният конкурс в Щатите е тортата на Емили. Нека да кажа нейното стихотворение. Аз обитавам вероятността. По-хубавата къща от прозата, с по-многобройни врати и по-широки прозорци. Тук стените са от кедри и през листата им не се вижда. Отгоре вечни тавани небето съзижда. Гостите ми, ти, Венце, си най-красивия, най-красивите, а работата ми е тая – да разтворя тесните си ръце и да прибера рая. Така че животът е рай, трябва да го осъзная, ще продължи и след мен с цялата си пълнота, в момента ми предлага цялата си прелест и аз се радвам и с отворено чисто съзнание благоговея пред всичко, което природата, червейчето, слона, космическата дупка, планетите са създали, всички себеподобни около мен създават и ми е предоставено като един Орфей. Аз излъчвам музика, без да мога да свиря и всички добруваме и заедно споделяме, защото има място под слънцето за всички езици, както са казали нашите първоучители Кирил и Методий, за всички същества, за всички култури. И те ще съжителстват така в хармония и съгласие, когато всички ето така споделяме тяхната ценност. Да. Когато ми обяснявате така синергетичния подход, който всъщност явно е свързан с всичко, ми идва на ум, че какъвто и въпрос да ми дойде да задам, аз би трябвало сам да мога да си отговоря на него. Точно така. От всичкия опит, който имам все някъде, и не си спомням кой беше казал, но когато намериш пътя в едно нещо, всъщност го намираш във всички неща. Да, мога ли да кажа? Да. И отпадат всички питания. Всички питания. Затова маевтиката на Сократ, един метод, който и днес има своето възраждане, той като учител непрекъснато апострофира с въпроси, които показват грешката на неговите ученици и отварят следващи въпроси. Докато отпаднат всички въпроси, понеже влезеш ли в центъра и същността, вече нямаш питания, понеже нямаш притеснения. Питанията и въпросите идват от неувереността. А когато нямаш такава, току някакъв въпрос почне като будилче да се появи и отново се прибира. Нямаш питания, понеже всичко се самонарежда и проявява от само себе си. Нямаш питания като тревога, имаш питания като радостно любопитство, но те не са тези тревожни и панически питания за това как да направя, как да се представя, мога ли да науча, дали съм красив, дали ме обичат и да питаш, ти обичаш ли ме? О, не, нямам такива въпроси към Господа, към себе си и към учениците си. Дали ви харесва? О, не, нямам такова. Разбирате ли? Нямам такова питания. Здрава ли съм? Нямам такова питания. Затова има един велик дзен клан. Попитали учителю, как си днес? Той е отговорил, след снощния дъжд, зеленият мъх е удивително прозрачен. Нито има въпроси за себе си, нито има отговори. Нито въпроси, нито отговори. От нищо не се нуждаеш. Затова майката философия на познание учи. И народът е казал, заедно с майката философия, 3 пъти мири, веднъж режи. Мисли,
преди да попиташ, нали, и преди да кажеш нещо. Майката философия казва, най-важното е да намериш правилното питане. Не е въпросът в отговора, да намериш правилните въпроси. Обаче като почнеш да правиш маевтика със себе си, няма го Сократ, аз вече съм си Сократ на самата себе си, всички въпроси са безсмислени. И когато поставяме и казваме на нашите ученици, питайте каквото ни ви е ясно, знаеш с какво казвам на моите ученици, моите студенти, на самата себе си. Имаш въпрос към мен, спри се малко, опитай се да си отговориш. Винаги ще видиш, че можеш да намериш отговор в себе си, само че те мързи да направиш усилието. Има книга, има учебник, имаш мозъчен ресурс, имаш отговора в себе си. Ако се потрудиш, ти ще го намериш и ще го имаш. Ще бъде излишно да ме питаш. Затова е написана нашата хубава приказка "Неволята учи". Бащата ги праща двамата си сина и те колата им се щупва и те казват: какво ще правим, татко? Ами казва: ще разберете. Нито има кого да питат, нито кой да им отговори. Имат отговорите в себе си как да си поправят колата. Така е с всяко нещо. И всъщност синергията учи, че нямаме и питания. Животът винаги ни дава отговорите ми, аз трябва да имам очи, за да ги виждам. Винаги има. Затова е казана тази мистика. Съдбата дава своите знаци и така нататък и ти ги разчиташ. Сократ е казвал, човек не научава нищо ново, той просто си спомня добре забравено. Точно така, точно така. И сега изтока и запада, когато се събраха в толкова шрами, йога курсове, семейни констелации, психотерапии, модерни методи на философия на образованието и дидактически подходи, казваме и използваме точно тази фраза. Сега си припомняме какво знаем. Или припомняме знанието като толтеките от предишните животи. Но какво значи да си припомня? Да се свържа с моя род и неговото познание. Ние имаме и великолепни книги, или великолепни филми, и великолепни музики, и великолепни пиеси, и великолепни спектакли, великолепни мюзикали, великолепни танци, великолепни ритуали. Ценности, ритуали, образование. Да. Които провеждат и под различна форма ми предоставят всички животи на целия ми човешки род и на цялата природа, на всички организми в целия космос. Имам, т.е. толкова много начини да преживеем миналите си животи и миналите животи на моя род и на целия космос, стига да пожелая и да съм отворена за това. И така влизам в Акаша, ставам провидец, ставам Нострадамус, ставам пророк. Та значи да имаш ти интуиция и да бъдеш пророк, не е кой знае каква философия, казвам го изрочно. Това е самата плът на синергетиката. Защото се съединяваш с пътя на своите предци и на своите потомци. Обаче хубавият философ татко Мартин Хайдегер го е казал с 3 изречения. Да станеш философ и да влезеш в науките за духа, това е, иска се едно единствено нещо. В неговото есе "Път в средата на полето" или "Дърво в средата на полето" едно и също е според него. Иска се едно единствено нещо, да застанеш на пътя на традицията и да не влизаш в него. Тоест, златният път на Буда или пътя с голяма буква е пътя на всички слонове, на цялото стадо. Де ходиш ти, нали? Те пляскат с опашки и те вкарват вътре. Защото в средата на стадото никой лъв няма да те изеде. Де ходиш ти, яре такова? Блудният син, написано е в нашата Библия, разказана притчата, нали? И той го чака и да се завърне, и че заблудената овца струва повече от всичките 99. Ами защото за да се завърне вътре в стадото, съхранено е цялото стадо и тя барабар с него. Та по много различни начини казваме едно и също. И ето го къде е пътя на традицията. Аз се мъча да бъда, извинете, оригинална, нали, да се изява. Не, оригинална ставам и неповторима, когато съм точно по пътя на традицията Сидхарта и съм никой, и ставам всички, и някой, и ставам лидер. Та това е цялата философия на коучинга, ако искаш да бъдеш лидер ти на хората и на тълпите. Осъзнавам, че образованието всъщност не ти дава знание за нещо външно, то всъщност нарежда един пъзел вътре в теб. Защо хората се страхуват толкова от образование? Ето каза ти точно това, което е отговора на това, което ме питаш. Аз трябва да ти кажа, не ми отговаря, защото ти изрече отговора, пък сега ме питаш. И това е напълно безмислено.
Страхуват се да наредят този вътрешен пъзел. Отново ние с теб въплащаваме. Какво ще намерят, ако наредят този вътрешен пъзел? Не. Проблемът е малко преди нареждането. Преди нареждането, казал го е народа, казал нашите пословици и поговорки. Преди изгрев е най-тъмно. Трудничко е разхвърлянето. Ние все си мъчиме, макар и пъзела ми да не е нареден и да имам винаги частичи, които са извън, да продължавам да го нареждам като Рубик куб, че аз няма да го нареда никога. Трябва отново да го разбичкам цялото, както е казал Айнщайн. Нали помниш Айнщайн какво е казал? Усещам, че нямам никакъв фундамент на познание, защото той се отрича от всичко, за да почне да прави теория от относителността. И ето той е ученик. Разрушава всичко, отказва се от всичките си книги, за да почне наново. Но това е направил и татко Юнг, като започва да въвежда новите термини синхронична случайност, синергетическите, той е баща на синергетиците в модерната психология. И отрича се от архетиповете си, от всичко и почва да пише хронична случайност, съвпадението на много различни неща и обстоятелства, без да бъдат свързани уж привидно между хората и нещата. От тогава се получава синергетически ефект и почва да се прави първо по филми, при да кажем ние, че това е синергетика, ефекта на пеперудата. На другия край на земята пеперудката трепва с крила и става лавина тук при мен. Синергия. Случайност, привидна само. Дори доказуемо и в физиката. Да оттам тръгна всичко това и ние приехме и синергетиката като естествено и после в социалните системи, че тук като мръднеш нещо, другия край трепери и вибрира. Нали? Всичко. И защо се притесняват от образованието и нареждането? Защото трябва да се откажеш от всичко и да пренаредиш и да промениш много свои навици, много свои предразсъдъци, с които си свикнал и трябва да се откажеш от тях, за да се построиш по нов начин, защото са нарушени основите, принципите на нещата, нали, на твоя живот. А не само, че и ти си свикнала, и хората покрай теб, и близките хора са те свикнали да си такъв. Притесняваш се от конфликта, от промяната, от техните реакции. И ето това закодирано в главата ми, боязън и страх от това как ще ме приемат другите, както ти споделих нещата за сина ми, нали? Е тази вътрешна борба, която трудно можем да преминем като прак, като пропаст, след която да почнем да случваме нещата по различен начин. Когато взаимно се подпомагаме и насърчаваме за тези промени, те не са просто козметични, както си правим по фотошопа и както ние правим в ежедневието си, нали, да се правим и приемаме многото маски и роли и все повече ги наслагваме, то зато Ерик Бърнс е написал книгата "Игрите, които играят хората възрастните", ролите, които до безкрайност и накрая вече те ни затрупват като камъни и ни абсурд е вече да мръднем. Абсурд е вече да мръднем и е страшно трудно. Колкото по-от малки позволяваме свободата и разнообразието, с което идват нашите малки и не допускаме да се задълбочават тези процеси на прииначаване, толкова те хармонично нареждат пъзела. Понеже когато почнем в началото има дребни грешки, аз много пъти ще развалям, но няма да съм го построила по целия, че да ми е трудно, ами ще променям нещата още в самото начало, за да мога да напипам верния път и да се продължи, нали, човека. А когато от самото начало и вече стигнем до юношеска възраст и горен курс, вече им е много трудно на младите хора. Нали? Да, и те си го признават. Но когато все пак срещнат трансформираща истинска среда, синергетическа, имат шанс да се отпушат и да започнат из основите да пренареждат себе си. Да. И ако човек не е наредил себе си, той става лесна жертва на политически, популисти, маркетингови стратези, такива, които ти предлагат да намериш щастието по някакъв начин. Да, става все по-зависим от конюнктурата или така наречената матрица и тя започва да те лашка както си иска, понеже нямаш център устойчивост и си изпълен вече с боязън, че не знаеш решението, отговорите, че не си самоопределен и си зависим от вятъра. Това е като един ветропоказател, който обаче не е занитен добре, ами вятъра го носи на където си иска. Аз, ако съм ветропоказател и занитена добре, ще се въртя, ще отразявам вятъра, но винаги ще отчитам правилната посока. Нали? И аз ще бъда в нея. Доброто занитване е моята идентичност,
която не е изкривена, моя пъзел, който е пъзела като съответствие на физиологията, на дарбите и способностите ми, на изборите, които съм правила, нали, още сега от детската градина, езици, английски, всички фирми са вече в целодневната форма на обучение от предучилищна възраст в детска градина и в начален курс. Семейства и деца им се налага да избират език, спорт, китари, религии, забавна математика, шахмат и какво ли не, и какво ли не. Ако аз се движа с дарбите и способностите на детето ми, на децата, той започва да самоопределя себе си според природата си, според потенциала си, според възможностите си, а не според дефицитите си. И това е позитивното с енергетично образование, според позитива на човека. Независимо дали е с увреждания в кавички или не, това са специфични способности. Той е уникален и ще се развива според своята конфигурация. Способности, дарби и потенциал. И това е неговия път, ако системата му позволи. Иначе, когато пъзелът не е нареден у родителя, у възпитателя, в обществото, понеже той пъзела не е само в отделния индивид, той е във всички нас като система. Когато системата ни е сбъркана, а тя е в доста отношение сбъркана, на индивидите им е трудно. Но затова е семейната среда, затова са възпитатели, учители и толкова е важно да бъдеш педагог, възпитател, учител, ресурсен и всякакъв специален педагог и така. Затова е ролята уникална на учителите по философия. Да помогнеш на малките, на големите и на по-големите, независимо на каква фаза си, да започнат със своя пъзел. Понеже пък също е казано в един дзен коан, на 3 пъти, на 3 години, един мъж се мъчил да промени селото си, фамилията си, рода си, семейството си и наистина след 4-та година казал: аз не мога да променя никого, мога да променя само себе си. Всеки започва от личния си пъзел. Аз с моя съм си окей. Тогава мога да бъда среда и да подкрепям, когато други имат притеснения, но са готови и искат, а няма човешка душа, която да не иска да бъде хармонизирана със себе си. И ето това е отговорността на образованието. Да. Каква е разликата между природното образование, академичното образование и дали академичното образование започва да се превръща в ненужно поради наличието на цялата тази информация в интернет? Дали едно съвременно същество би си помислило: природно образование плюс информация в интернет е равно на успех. Академията става излишна в случая. Напоследък аз смятам, независимо, че имаше няколко години, в които тази тенденция да се окаже устойчива, не, напоследък, когато има еродирани същества, когато има съвременни сократовци, съвременни платоновци, съвремени Русо, съвремени шекспировци, има талантливи хора по цялата земя, а в един момент те усещат потребността и способността си да предават опита и културата. Няма друга връзка, която да замени контакта между себеподобните. Не говоря само за човешки същества. Контакта между организмите, естествени като себеподобни. И целият живот се случва като еволюция, като развитие, като израстване на базата на този тип връзка, а не на типа връзки, които са по-замествани и по-уподобяване. Така че затова тези понятия като автентичност, като оригиналност, като естество, като естественост започнаха отново да се препознават и сред хората. Независимо от технологиите, независимо от информационното поле, независимо от естествената природна среда, семейна, приятелска, социална и природна, около нас ние като част от природата. Култивирания контакт между същества, които ме дърпат напред, същества, които ми демонстрират и които ме овъзможностяват като еволюция, остава като един тип връзка, който и на академично равнище, и на равнище училище като институция до средното образование по целия свят, и на равнище предучилищно, и на равнище домашно, всякакво, ще бъде незаменим. И смятам, че това е бъдещето, независимо как се променят институциите
и университетите, ще се намери място да продължи да съществува. Така че времето ще покаже. Дори класната стая да не изглежда по този начин, доколкото на мен ми е ясно, съвременната класна стая е френска идея от 18 век. Да. Начина, по който учителя стои отпред, всички столчета са обърнати към него, един говори, всички слушат, взимат участие само когато им бъде дадено позволение. Днешните ученици прекарват много време играйки видеоигри, бъдейки в социалните мрежи. Дали образователната синергия по някакъв начин ще може да се докосне до тях по този начин? Дали бъдещата класна стая няма да прилича повече на нещо от вида на виртуална класна стая, в която всеки може да достъпи от личното пространство на собствения си дом? Като съответно тук пък се появява една липса на социален контакт, но така какви са вашите прогнози за бъдещата форма на образование и синергетичност? Ще има форми, разбира се, неизбежно на дистанционна и на връзка от разстояние, но социалното общежитие и общуването с връстници за всички възрасти, включително и за младите хора, е нещо много важно. И тъй като независимо от разположението на класни стаи, новите поколения учители са отворени за този тип и са наясно с този тип взаимодействие и живеене на младите хора. Има места, където комуникацията учител-ученици се случва вече по много по-разкрепостен и по много по-отворен начин. Така че когато тази връзка, това пребиваване в училище се запълни със съответното познавателно, съответното психично, съответното духовно развитие, младите хора я търсят, понеже приятелствата, контактите, възможността за работа заедно, и то познавателна, същинска, заедно с техни връстници, е нещо, което за тях е ценно и то възвръща своята ценност. Така че всичко зависи от това как поколенията ще решат да стопанисват училищата. Нали, с какви учители ще ги наситят и напълнят. Затова днес претенциите за подготовка на компетентни и на можещи учители е от ключово значение за съхраняване на то образованието, формирането, възпитанието, развитието, независимо дали има училище или не, класната или не, то ще бъде, понеже културата ще продължи да се предава и човечеството ще си търси механизми да продължи да съществува като вид и като род, но за съхраняване на институционални средища, или как да кажа, на организирани средища, където на по-големи групи ще се срещнат и ще се развиват, и то в по-интензивни срокове младите хора, мисля, че това зависи от насищането на учители, които ще се препознават и ще могат да владеят ето тези процедури и процеси на подпомагане на душите да съзряват с тяхното си темпо. Времето ще покаже. Аз смятам, че идва, че има такива хора и училището и като образователна институция, но и като социална среда, то вече се отваря за това, има бъдеще. Докато и страни като нашата не започнат да заделят повече средства и ресурси за изграждане на нови сгради и на нова инфраструктура. Не само частично по Steam кабинети, които да бъдат вътре в същите сгради, а с тотално различна, както има по света опити в Япония, в големите можещи сгради и средища, които действително предоставят една съвсем различна среда за образование, за развитие, модерно, където и технологии са интегрирани, с среда, с ателиета за работа и за развитие, с изява, с публичност, неща, които са предизвикателни за хората. Да, ще се променят нещата, но сърцевината ще остане. Ще видим. Да. Лично аз гледам оптимистично на тази промяна, защото тя дава възможност на хората в неравностойно положение също да се изразяват по еднакъв начин като всички останали, чисто технологично. Забелязвам също, че може да се превърне в необходимост и признание още на малките творци от ранна детска възраст да направят нещо, което може да бъде споделено в виртуалното пространство. Те се учат да моделират, да създават, те правят пробни проекти и във виртуална среда може да се тестват неща, които
които всъщност не е нужно да се случват като бедствия в реалния свят. Могат да бъдат подготвени хора за всякакви ситуации. Да забелязвам при младите, особено при учениците, че те добиват някаква сигурност, когато изпробват нещо първо виртуално и после се пристрашат в реалния свят да го направят. Така че от гледна точка на синергетично образование това ми се струва доста нужен и дълго очакван елемент на образованието. Абсолютно. И аз го споделям, защото и младите хора сами споделят, че и те самите, понеже са млади души и непредубедени в по-голяма степен от някои от нас, които се опитваме да се противопоставим на технологиите, но те виждат ето този позитив за себе си, че могат много пъти да умрат и да катастрофират. И в такива контексти, и в спорт, и в музика, и в публично представяне, и в философско познание, и в естествено познание, и да експериментират. Но те не изключват от себе си потребността и необходимостта органично да се представят и пред своите съученици, и пред учителя, и пред публиката. Така че те даже много удачно и много сполучливо осъзнават и разбират, че технологиите се интегрират и стават част обаче от техния естествен и физически живот, в който функционират като органични същества. Така че даже самите те не са склонни, нито се чувстват увлечени в някаква тенденция, в която само аз имам някакви въображаеми страхове в себе си, че видите ли, те стават само технологизирани и само зомбирани от технологиите. Напротив, те остават много добре заземени в своята органичност, а просто си използват много находчиво технологиите в служба на развитие на своята органичност, но като си спестяват, да, действително някои рискови ситуации, в които могат да си изпробват, да си репетират предварително, преди да се подготвят добре за нещата. И да, това за мен е много удачно. И освен това, за мен освидетелства това, че наистина ние имаме предразсъдъци възрастните, че децата ни са неразумни. Ако сте правили и как излишно набеждавам аз младите хора и че децата ми, че имат някакви деформации, пристрастия, увлечения, които не знам си къде ще ги завлечат и това е много опасно. Това са страхове само в моята глава, понеже им нямам доверие. Доверието е изначален принцип в синергетиката. Доверие трябва да имаш. Когато те гледам с доверие очи и ти в теб не се поражда тенденция да ме заблудиш, а напротив стимулирам отговорността пред теб, в мен, когато гледам с теб очи на доверие и ти ставаш по-отговорен, вместо по-безотговорен. Колкото по-с недоверие гледам, толкова повече в теб подхранвам стремежа да ми се противопоставиш и да ми покажеш, нали, че можеш да бъдеш някакъв. Така че доверието е това, което храни с енергията между нас. И аз да ти се доверя, гати тежката корона, която ти давам. И ти се наемаш да я носиш. И още нещо искам да кажа. Правила съм експерименти с моите деца, за да науча себе си да бъда такъв родител, учител и възпитател. И казвам, не го оставяй на гореща печка, ще се изгоря, не му давай ножица. Ма Боже, той е по-разумно от мен. Не се реже с тая ножица. Усеща, че ще се пореже. Не мушка ножицата в контакта. Ма той има интуиция родова. Той е по-грамотно от мен. То още не е закостеняло. Да, носи този родов опит в себе си и проверява малко с пръстче и така. Не слага излишно в устата си, не му дава и дребни, ще се задави. Ма не, неговото езиче, нали, е по-култивирано от моето. То го въргали, го изплюва и усеща много добре като животинче, че това не е за ядене на неговото стомахче и не го гълта. И значи, просто порасналият е човешки род, възрастният човешки род, говоря за хилядолетията, и защото филогенеза, онтогенеза повтарят се. Значи в онтогенеза възрастия пълни сме с предразсъдъци и недоверие към нашите деца. И като се освободя, изведнъж виждам, извинете, че те били зрели и мъдри също като мен. Ма понеже хилядолетия съм ги държала това, нали, да ги натискам и да бъда учител, както ти каза, от 18 век, че на катедра издигнат, нали, да им говоря. Така. И ето това ми пречи. Инак съвършенно добре децата си знаят и с мярка и ще ядат. Нали, ще прияде ли малко бебе? Не, само аз прияждам. И страдам от булимия или от анорексия. То няма такова нещо в него си. И нашето младо дете знае
колко да играе, кога е изморен, ако го остави, не му пускай филми и му казвам ограничение 3 часа. Ма Боже, ако като му постави ограничение, 5 часа ще седи на телефона си. Ти прецени. На половиния час спира. Нали, направете си експерименти с млади хора. Разумни са младите ни хора. И от това по-хубаво няма. И така че и аз съм оптимист абсолютен. Ние идваме отвън, а те са вече родени вътре. Да. И коя душа сама ще върви към смъртта и унищожението си? Ами те имат механизми на предпазно задържане. Имат прак, сензитивност, която им подсказва кога, къде да спрат. Тези прагови са нарушени само когато аз съм ги объркала с нормите и с законите и правилата, които разбира се, че не са нагодени към тяхната мярка. Това е като шивач, който искам да влезе детето ми в един костюм, една пола и викам сега ще пристегна, тук ще отпусна и все не мога. То само си знае мярката и ако го остави да прецени, то си знае. Да. Искам да ви задам последен въпрос, свързан с младите поколения, тези, които сега наричат поколение Z. Така 18 годишните да кажем. За тях е известно, че те затръшват вратата на много от старите традиции, начина на правене на неща. Те са много мнителни, наблюдават много отблизо корупцията, гледат с много по-строги очи неща, които ние сме си така затваряли очите преди време. Забелязвам при тях, че те не се борят за тази класова борба, която в миналото я има, не се целят към толкова големи заплати. Те целят повече свободното си време, ценят го, не толкова парите, които получават. Това също ми се струва като една положителна тенденция, но има много приказки в обществото, като внимавайте, новите поколения, които идват, поколение Z ще бъде края на всички поколения, защото те са крайно незаинтересовани, не искат да работят, така карат се с шефовете си, държат се нахално с тях, не признават авторитети. Дали това ви звучи притеснително или си е напълно в духа на времето? Няколко неща. Най-напред ще започна с геоматрицата. Както в индивидуалния живот, когато един човек, едно стопанство натрупа много свръхпроизводство в себе си и не го разпределя правилно, говоря за един отделен стопанин. Какво логично постъпва той, разумния, стратегически ориентирания, умния, интелигентния, природно стопанин, дори и без образование? Ще даде на съседи, ще раздаде. Ще търси да реализира и ще занижи цената на стоката си, за да може да я реализира на мегдана, на пазара, на тържището. Ще я изнесе навън, ще я даде на животните. Каквото може ще захрани, ще зарови за черни дни след време, понеже знае, че както има години на плодородие, ще дойдат дни. Така. Ще разпредели между фамилиите и синовете си правилно, пропорционално. В глобален план сега, човечеството е натрупало много свръхзапаси и много преимане от всичко. Нашите поколения Z усещат, че значи ние, за да се справим с екологичния проблем, това е интуитивно, с екологичния проблем на замърсяване, на хвърляне на храна, на неравномерно разпределение между бедни и богати и тези норми, правила, закони, световни, които искаме да направим, с тези войни, ние направо, ако цялото човечество целокупно спрем да работим за 20 години, да работим и да си даваме заплати, ще имаме да се храним, да се обличаме, да имаме свободно време, да се възстанови природата, да нахраним гладните и мизерстващите, да спрат войните, няма да има оръжие. Имаме ли този разум? Дзен Коана. Везна на едната страна окото на мъртвия, на другата празната везна. Слагаме злато, жени, вода, дрехи, скъпоценности. Винаги окото тежи повече от тях. Дошъл сетния мъдрец на селото. Шепа пръст и я сложил във везната, уравновесява се. Само смъртта успокоява лакомията на човека. Лакомия в вселената и в природата няма. Животното колко яде, колко си взема, останалото оставя на другите. Колко носи със себе си като багаж,
Ами, че себе си само. Затова цялата Буда култура и духовна се стреми и се опитва всичко да махне от къщата, 4 голи стени, една дрежка или без нея. И това е. Какво ти трябва? Всички религии, космогони и култури са казали: гол си идваш, гол си отиваш в нямането. Така. Това е геополитическия контекст. Z. Ценят си свободното време, а не парите. Защото това, което казахме с теб и споделихме от самото начало, вървенето със себе си и себереализацията, и Маслоу го е казал, дарбите и способностите, които имам. На пазара и работите, професиите така са регламентирани като матрица, че не мога да изявя изцяло себе си. Младите хора, зетите, искат да имат време за хоби, за изяви. Затова имаме ние толкова много творчески пък и в технологиите, и виртуално творчество, както ти сподели, и на живо органично творчество. Мисля, моите деца като професионалисти е адвокат едната, Тодор в Корея работи в компания Samsung филиал, Ралица е ръководител на танцово училище. Правят мюзикали момичетата тук. Танцуват, но те самите, не само подготвят своите ученици. Тодор прави модни ревюта, реклами и с други неща се занимава. Защото искат хобито, дарби и таланти. И днешните млади хора искат, ако работата ни им е по сърце, както е казала пак древната източна поговорка, ако намериш работа по сърце, която обичаш, няма да ти се наложи един ден да работиш в живота си. И това е моето свободно време. И е запълнено с моята свобода. Както всички големи таланти и гени изкарват си хляба като докер на лодка, но иначе е рисувател и се търси художник. Че кои големи художници, Иван Гог и Микеланджело и Моцарт, правили са портрети в двореца само защото монарха им е меценат, за да може да се рисува своите картини. Прави Сикстинската капела Микеланджело само за да може да се рисува голите тела. Леонардо само за да може да рисува 10 години Мона Лиза, ма тя не е по поръчка. Поръчково прави портретите в двореца. И че те са Z, нищо, че са от 17-18 век. Защо ги наричам нашите Z? Понеже имам предразсъдъци за тях и са моите собствени деца. Па иначе на Микеланджело казвам, той е дете на рода и се гордея с него. Ой, с моето Z се гордея. Срали точно Елена и с тебе и с моите студенти. Те са моите Леонардо да Винчовци и и като им каже, да, вие сте моите такива, ми разбира се, че те казват, да, ние сме такива. Ние сме тези, същата душевност. Искам да намери и да открадне и независимо от това, което ще ме принуди да върша пазара на труда. А днес те са по-настойчиви, понеже имат самосъзнание за своята индивидуалност, понеже им го записах в хартата на правата на човека на 20 век. Това е моята малка грешчица. Аз иронично се изразявам за това. Но да, те вече имат това самосъзнание, че е редно и аз трябва да им предоставя времето, за да бъдат себе си. Когато пазара на труда ни им го предоставя, те си воюват за това да си го откраднат и да си го имат. Това е тяхно право. Съгласна съм. Обаче аз ги стимулирам по поки по това да се намерят професия и място, което да се съчетава с тяхното свободно време. И едното да им бъде професия, а другото да бъде хоби. И понеже аз въплащавам това в моя си живот, аз съм академик учен, на 37 станах голям доктор, на 38 професор, но съм поетеса и съм съчетала това по великолепен начин за мен изразяваме. И едното ми е любов, и другото ми е любов. И да отгледам децата си любов, и да танцувам ми е любов. И ето правя творчески вечери, в които всичко е едно. И едното помага на другото, а не му пречи. И това е пътя на човешката душа за мен синергетичен. Да, така че за мен всичко това е красиво и е прелесно. И съм съгласна с теб абсолютно в това, че Z поколението е едно поколение, което върви по този път на синергия със самото себе си и на живота на обществото и ще го постигнем заедно, постигаме го заедно по този начин. Като казахте пазара на труда, ми се струва, че пазара на труда започва да се изменя спрямо смелостта на хобитата на поколение Z. Абсолютно. И затова все повече фирми водещи търсят креации, творчестви и отварят полета в своето работно време за такива събития и неща, за да могат да задържат своите служители. Да. Създават се нови дисциплини. Разбира се, синергията е също като една мека вода, която преминава през ципнатинките на скалата и ги намира.
Така че всичко се поддава на това, за което с теб се споделяме сега. И когато ние сме тази вода, заедно с теб, бидейки родители, бидейки учители, това е великолепно, понеже ние като един живак веднага се съединяваме с капчиците на нашите ученици и те го усещат. И ставаме големия пълноводен поток. Ставаме реката, която се влива в океана, ставаме океана, който се слива с небето и ставаме космически океан. И това е синергията. И това е астрала, това е Акаша, това е ноосферата, това е първичният изначалният творец. И това е религията, това е космогонията, това е философията. И всички се вливаме в мама философия, откъдето сме тръгнали. Митологията, одухотворяването и притчата. И ние сме легендата на собствения си живот. Децата са легендата на мен самата. И ето това е приказно, Венци. А аз те облажавам, понеже в момента ти си моя Бог и моя Творец, понеже ми позволи да изрека това. А това е това, което ми се спуска от мама Вселена сега, гледайки теб, очите ти, изражението, микрофона, ризата ти и гледайки Твореца, гледайки живота, който е готов, знаеш ли какво, да чуе себе си. Живота е готов да чуе себе си. И това е съкровението, това е откровението на пророчеството. Това е снизхождането на мюслиманството, нали, отгоре надолу. Това е и възхождането от недрата. Това е сливането на Гея с Нептун. И това е самопораждането на живота. Живота слуша, вслушва себе си. Чува пулса си. И това е утробата. Това е утробата. Това е утробата. И с теб сега сме утроба в утробата, в утробата. И зачатието е случено. Зачатието на живота. И сега ти си Петя, Рая и еди си коя. Да, това си ти. Понеже ги донесе тук, при тях ще си отидеш и аз сега ги милвам чрез теб. Това е синергията. И моите ученици, затова им казвам, казано е в нашата Библия, докато не обикнеш всичките като едного, никого не обичаш. Те има ли по-велика синергия от това? И той в Кана Исус казва, вън са майка ти и братята ти и сестрите ти, това са неговите братовчеди, нали, от Мария Клеопова. Той казва, то коя е майка ми и кои са братята и сестрите ми? Вие сте моето семейство. Нали, превръща водата в вино. Нали това? Така че студентите ми са моето семейство. Аз казвам, вие получавате това, аз давам на вас това, което съм дала на децата си. От вас вземам това, което вземам от децата си. Вие сте моята гордост. И това е синергията. И това е бъдното. Да, и няма по-велико от това, и няма също така няма и по-простичко от това. Понеже откажеш ли се от всички класации, от всички критерии и показатели за оценяване, те идват само тогава, когато нищо не мога да оценя и от всичко съм отчуждена. Когато влезеш в това, каква нужда има то от моята оценка? Аз го питам, ти на колко се самооценяваш? Ти абсолютно всеки грамотно ми отговаря за 2, за 3, за 4, за 5, за 6, за 8. Та коя душа не знае къде се намира в живота? Коя душа? Трябва да си не вменяем. Идвайки тук днес, мислех, че ще си говорим за образование, но всъщност неизбежно няма как да си говорим за нищо друго, освен за Бог. Да. Сега го осъзнавам. Въпреки да. че обсъждаме синергетични подходи в образованието. Защото какво е образование? Връзката ми, единението ми с всичко около мен. А какво е всичко около мен? Нарекла съм го в една епоха Бог. Нарекла съм го само в една епоха Бог. Инак то съм аз. Зато и казва да нямаш друго име освен, нали, мен и ми дава скрижалите си, дава златните правила, 8-тяхто златни правила в Буда, дава 5-тяхто аркана в мюслиманството, нали, така, какво трябва. И те са единосъщностни. Какво е това? Че това е образованието в контекста на Бога, изречено от Бога като правила и норми на поведение. Това е. Да. Та Бог е моето образование. Във всичките епохи, във всичките му проявления. Бог не е религия. Бог е културата, осъзнатата култура от преди мен и след мен. Да. Професор Мерджанова, благодаря ви за това интервю. Благодаря.